която получихме от нашите приятели, от нашите самишленици, ние просто щяхме вече да сме грохнали, най-вече психически. Това е психически терор и смачкване от най-близките хора. А, искате ли да ви разкажа накратко ситуацията, за които не сте запознати, предполагам? Какво ни доведе до това събитие, до тук да присъстваме? Много странно стечение на обстоятелствата. Преместихме се да живеем в чужбина, Южна Америка. Всичко бих казала, че беше добре. Включително поканихме майка ми на гости там да ни гостува. Малко с гледна точка жена пенсионерка, вместо да изкарва една студена зима в България в панеления блок, нека да дойде да види малко свят. Там е много шарено, цветно, екзотично, красиво. Тоест с най-добри намерения поканихме и предполагам повечето присъстващи имат добри отношения към майките си. Аз винаги, за мен образа на майката е свещен. Това е най-близкият човек, който винаги ще застане зад гърба ти. Винаги ще те защити. Затова не съм имала подозрения, съмнения или нещо друго, което да ме усъмни какво може да се случи. След гостуването на майка ми, тя категорично не хареса Южна Америка, каза: вие деградирате от хубава европейска столица и държава България, отивате в третия свят. Тоест тя омаловажи всичко, което... Не можа да види красотата, магията на тамошния свят, който е наистина много различен от европейския, но не по-малко интересен, просто е различен. А коя е страната? Бяхме в Парагвай година и 3 месеца и там именно тя ни гостува. Детето ходеше на частно училище и с нейното пристигане тя хвана последният учебен ден. Тоест тя видя училището. Аз съм впечатлена от тамошните училища. Защо? Децата всичките ходят с униформи. Училищата са зад едни големи заграждения стени, където не може да се случи. Минеш ли училището, край, това е защитена среда. Нищо не може да ти се случи. Немислимо е да видите ученик дори в 12 клас да пуши, да пие, пък камо ли наркотици, райски газове. Абсурд! Това е невъзможно. Тоест, децата имат едно уважение към тази институция. Бих казал дори предметите, че са интересни, увлекателни, занимателни. По-друга програма от европейската, но не по-малко лоша. Само, че да, обаче майка ми каза, това е изостанало училище, на нищо не прилича, Рафи деградира тук и успя да вмени това нещо на детето. При което той, след заминаването на майка ми, категорично отказа да се върне в училище. Колко голям беше Рафи? На 13 години. Никакви обещания не помогнаха. Аз при тези изостанали деца няма да се върна. Децата там са много интересни, защото са запазили една невинност. Тук, за жалост, вече от личен опит виждам, че деца и на по 13 години имат сексуални контакти, което, не знам, за мен малко е развращение, малко е покваряване. За мен не е нормално. Така, там са деца, наистина. Наистина там едно детско така запазено, което в очите на майка ми е предадено на детето, е изоставане. Те изостават, те не се развиват с нашите темпове европейски. Така, след това решение на нашето дете, ние много сме се съобразяли винаги с нашето дете. Винаги сме взимали неговото мнение предвид, в което сега ни обвиняват, че го неглижираме. Винаги сме търсили най-доброто за него, затова решихме: добре, Рафи, ти не искаш да се връщаш в училище, не може да те накараме на сила. Предприехме нелеката задача, защото вече се бяхме установили в Парагвай с местни документи, това не е лека задача. Всичко ни беше уредено да се преместим в Бразилия. Бразилия е една доста развита страна, бих казала дори повече от европейските, в много отношения. Образованието на високо ниво, колежи, университети и така нататък. Отидахме в Бразилия. Нормалните начални емигрантски неволи, който от вас е правил подстъпи да живее в чужбина, знаете, че в началото винаги е турбулентно, докато човек намери средата, мястото, града и се установи. И съответно и смяната на езика. От испански, който говорихме в Парагвай, трябваше вече да се усвоява португалски. Аз го владеех, но Рафи и моят мъж тепърва го усвояваха. Така че ние решихме да изпратим детето на ваканции. Идваха коледните празници. То беше замиляло за България. Пак не виждах нищо лошо да отиде да си види роднините. Ние да си стъпим на краката през това време, да се уредим и после той да дойде на готово, всичко вече когато е уредено. Тоест аз очаквах една подкрепа от моето семейство в този период от живота ни и съчетах полезното с приятното, така да се каже. Ама ударих на камък. Когато детето се прибра в България и
Всичко беше нормално. Той в еуфория, години и половина не си е виждал родата и така нататък. Звъня аз да купуваме самолетен билет за обратно. Майка ми казва, аз няма да го пратя детето обратно, той си остава в България. Хубаво да, ама ние вече се бяхме установили за този период. Къща да в най-хубавия град, един от най-хубавите градове, безопасно, спокойно и така нататък. За мен не е нормално и не е възможно семейството да се раздели на 13 000 км разстояние. Ние да живеем там, детето тук. Абсурдно е това. На тази крехка възраст 13. Той не е оформен още като личност. И почнахме преговори. Добре, нали, аз да убежда. Хубаво, само тя имаше пълномощно да го изкара на страната. Какво да направим? Как да го изпратиш? Не. Аз детето няма да го пратя. То си остава в България, то си е българ, че тук му е хубаво. Аз казах, добре, майко, хубаво, на сила и на тебе не мога да те накарам. Аз ще намеря начин как да си взема детето. Това беше ли да извада пълномощно на още един човек от бразилското посолство или аз да дойда да си взема детето. Това е било спусъка, който тя разбрава, че няма така да дигна ръце от детето да си го оставя. И без мое знание, без аз постфактум научих, отива и започва, наема адвокатка, задейства социалните, почват сигнали срещу мене, пледира да ми отнеме родителските права. За дете в риск. Да, водещото е дете в риск. Дете, което никога не е стъпвало в училище. Аз съм с всичките дипломи в чантата. Той е отличник. Дете, което... Какво беше? Аз вече ги забравих. Домашно насилие. Дете, което никога не е удрено. Това дете никога не е удрено и даже, защото ни разпитваха в СДВР, МВР, вече ни разпънаха на кръст, казаха, това ви е грешката, че не сте си били детето да е по-дисциплинирано. Хубаво де, а тогава пък щяхме да сме с физически тормоз да ни обвинят. Сега поне ни обвинят, че сме психически сме го тормозили детето. Поспешно се прибрах в България средата на декември. Посрещнам един малък ад. Всички институции се бяха настроили срещу мен, без да ме познават. Но с нещата, които са прочели, които майка ми собственоръчно е написала, то и аз да ги прочета ще кажа, това са някакви откачалки, си гледа детето като хипари. Искам да кажа, че ние си имаме собствен бизнес, да чук на дърво, добри доходи, отсядаме в най-хубавите места, избираме си хубави жилищни условия, имаме добър начин на живот. Ама не е представено точно така. И се започна. Иди в СДВР да даш показания, иди в социалните служби, иди в полиция, навсякъде. Аз никога до този момент нямах сблъсък с прокуратури, съдилища. Аз не знаех какво е това. Съответно изпаднах в нещо като шок и се парализирах. Защото много е стресиращо за човек, който... за мен това е малко асоциация на престъпление. Кой ходи по прокуратури и съдилища? Престъпниците. Изведнъж аз трябва да ходя и да давам обяснения как си гледам детето и какво се случва, като никога не сме имали проблем с детето. Абсолютно никога. Това е едно разкошно дете. Бяха към януари 18 жалби, сигнали и няколко заведени дела към мен. Съответно, те скриха паспорта на детето, парагвайската му лична карта. Аз не мога да го изведа. Аз дойдох да си го взема в България за 2 дни. Аз не мога да го взема. Наложи се бащата спешно също да дойде. За 2 дена, вече няколко месеца обикаляме като... Така, отиваме на летището. Всички ни казват, тръгвайте по най-бързия начин. Полицаите са на наша страна казват, викам, имаме ли право да напуснем България? Имайте и тръгвайте по най-бързия начин, защото с тези дела, те още не бяха стартирали. Почнат ли делата, с детето разбира се, почнат ли делата, може да се точат години и да сте по съдилища. Социалните ни казват, само че под сурдинка, те нямат официално право да ни казват такова нещо. Също казват, тръгвайте. Детето си е ваше, малолетно, всички права са във вас. Адвокатите, давайте, няма... Сега е момента да тръгвате. И ние спокойни, мъжа ми, аз и детето, отиваме на летището. Ама ни спира гранична полиция и казва, ние от вчера ви чакаме. Поредни подадени сигнали, поредни жалби и понеже моята майка с моята сестра и неговата сестра са се обединили, 3 разлютени жени бълват на конвер сигнали и аз в съответствие нищо не правя в защита. За мен това не беше нормално аз да се защитавам. Опитах се човешки с тях, те ме отхвърлиха. И в крайна сметка пред институциите изглежда, че някаква майка насилник с 1000 сигнали, която не се защитава, какво значи? Значи е гузна и бяга
от закона. Нали, аз ви казвам как изглежда в институциите. Спряха ли на летището 6 часа на гранична полиция, седяхме 7. Дойдоха мобилен екип за защита на дете в риск, дойде СДВР, 4-то РПУ и ни казаха, ние не виждаме детето да е в риск. Вие, то си му личите, викат много добре гледано дете. Ние нямаме, нас да ни питате, нямаме основание да ви го вземем, отгоре ни извиват ръцете и се налага да ви го вземем и да го настаним в кризисен център за деца в риск. Нещо такова, то беше дълго наименование с някакво съкръщение, не знам дали ви го цитирам правилно. Това горе кое е? Кое? Това горе кое е? Полицейска закрила 48 часа. Кой ги натиска отгоре? Аз не знам кой ги натиска отгоре, но някой налага някакъв натиск хората да не действат по съвест, а да действат по инструкции. И да не действат по закон, защото няма издадена Нямаше основателна причина те да ни спрат да излетиме. Нямаше към момента. Ние се обаждаме на адвоката. Законно нямаше. И Нямаше адвоката причина казва, да не... ако няма заповед, трябва да ви пуснат. И ние как да обясним на адвоката, че няма заповед, но не ни пускат? Това беше... Парадокс. И думите на Рафи. Рафи, връща малко лентата назад, идвайки в България ни посреща едно различно дете, което изпратихме. Сега, аз постфактум отново разбирам те какво са му говорили. Рафи, ти си вече голям, от тебе зависи всичко. Ако избереш в България да останеш, оставаш в България, ще намериме как да се случи това. Детето, прибирайки се, ми цитира членове и алинеи от закона, по които може да ми отнемат родителските права. Това е много страшно. С дете, което има много силна връзка, много се разбираме, да почнете да говори с заучени реплики е много шокиращо и всъщност много плашещо. Аз имах една такава дилема, идвайки в България, детето наистина пледираше да си остане в България. Аз го разбирам. В нова държава, с нов език, той трябва да се адаптира и със сигурност ще му е по-трудно. В България той знае всичко, тук е в свой воли, тук е расъл, сигурно ще му е по-лесно. И имах такава лека дилема, добре бе, дали да не го оставим наистина това дете, щом толкова иска в България. Пусна го това като мисъл да го дискутираме с моя мъж, да видим, щом наистина толкова иска в България, дали пък да удовлетворим това негово желание. И тук пак имах челен сблъсък с реалността. В една вечер, точно в тази дилема, когато дали го оставяме или да не го ли оставяме, сме седнали на масата. Зет ми, т.е. мъж на сестра ми, който има дете на първи братовчет на Рафаел на една и съща възраст. Полицай. Той е полицай, не знам това има ли значение. Ми казва, А сина му е Ултрас, Левски, такъв... кикбоксьор. кикбоксьор. Да, така. И ми казва, Себи, ти знаеш, че моето дете на 13 години вече е правил секс. Аз малко бях попарена, защото много си обичам племенника, много... Наистина се шокирах, не знаех. И аз викам, не е ли малко рано? Вика, как ще е рано, бе? Аз го потупах. Казах, Ева, браво. Рафи, гадже имал ли? И викам, не. Изостава. Не може така. Следващо изречение. Ти знаеш ли, че двете деца гледат порно? Аз казах, да, чух и това е ужасно. Това е абсолютно неприемливо. Не, вика. Ти знаеш ли, че те така трупат знания, които после ще прилагат, като дойде време да експериментират. И в този момент на мен нещо ми се пропука и видях, че взе една пропаст между нас и на ценностно ниво ние сме коренно различни с тези хора. И аз не мога да си оставя детето в среда, която гледа противоположно на нашите възгледи, нашия светоглед и нашите ценности, как да се възпитава и гледа едно дете. Тогава аз видях, че с моите родини няма да се разбереме. Аз съм пращал детето и друг път на ваканция, но това е било в рамките на седмица 10 дни. Нормално. Не знам, който има роднини, знае, че това са най-нормални роднински взаимоотношения. Но те всички вече пледираха, че знаят, могат и искат да гледат детето ни по-добре от нас. С точно тази ценностна система. То всъщност основно тъщата пледираше, че иска да го гледа. Моята майка, да. Моята майка, която написа толкова много вече обвинения, аз им изгубих бройката срещу мен. Включително имаме и фалшива диагноза от Пирогов, която казва, че детето е с счупена челюст и са подали обвинение, че аз съм ощрошила челюстта, влачила съм го през училище и така нататък. За което ми издадаха и заповед за незабавна закрила на детето. Нямам право да го доближавам на 2 метра, да му се обаждам по телефона, да му пиша съобщения и мога да се виждам с детето си веднъж в седмицата в контактен център,
Ако не знаете какво е това, това е фондация, която организира среща между жертви и насилници. В някаква роднинска връзка. Обикновено бащата е насилника, може някой път майката. И в момента ние се виждаме там. Като аз си плащам за привилегията да си виждам детето 65 лева. Тоест аз в момента мога да го виждам веднъж седмицата срещу 65 лева. И аз ако нямам тази възможност да имам тези пари, знаете, случвате 65 лева не са малко, аз мога да изпусна възможността да си видя тази седмица детето. Отделно, по този начин, в който те вкарват в... колко дела сме? Може би 7 дела или повече. Така, нас ни секна нашата си работа, нашия собствен бизнес, който се занимаваме, защото ние по цял ден обикаляме СРС-та, СРП-та, МВР-та, СДВР-та и така нататък. Цялата ни енергия изтича там. Това е една безкрайна въртележка на празен ход. Ние в момента въртим празен ход по институциите, защото реално нищо не се случва. Детето вчера имах среща с него, аз го виждам, то няма никаква вина. То е просто, това е психолозите го казват, викат, това просто е изманипулирано дете. И то през нагона хванато, защото в момента възрастта вече стана на 14, какво ги вълнува тинейджерите? Естествено, бушуващите хормони и ти нямаш гадже. Казали са му включително ти в Бразилия не можеш да си хванеш гадже, ти не знаеш език. Това го вълнува едно дете на 14. И те се възползват по този грозен начин. Аз казвам Хензел и Гретел. Подлагаха го в захарната къщичка да влезе и штракна капана и той сега и да иска, той няма право да излезе. Сега в момента той е собственост на социалните. Ние отиваме, говориме с тях и те казват, това, че ние сме го настанили при бабата, не е защо... Тоест, ние избираме къде ще го настаним. Утре може да го вземем от бабата, така че детето е наше. Тоест, детето в момента, в който се заведат такива дела, даст го отнема от вас и то става собственост на даст. Тоест, то вече не избирате вие и не избира бабата или там, който роднина го настанява. Той е под наблюдение. Вие сте под наблюдение, детето е под наблюдение и вие сте в една ситуация, в която те избират какво ще правят с вашето дете. Тоест, те започват да... нали, кое беше интересното? Че ние бяхме първоначално при... мисля, че няма нужда. Да, нали, те са социални, имат подразделения. Ние бяхме една дирекция и съответно в тази дирекция има експерти, които се занимават с този случай. Те са наясно с всичко с детето. Тоест там има експерти, които преценяват, че детето не е в риск. В един момент, когато се случва, се случва тази ситуация на аерогарата, те прехвърлят детето от едната дирекция в друга дирекция, която послушно изпълнява всичко, което е спуснато, защото ние в началото не знаехме изобщо какво се случва. Сега като четеме цялата документация, това са ето такива папки с документи, които са генерирани от всичките тези сигнали и комуникация между различните дирекции. И разбираме всъщност, че това е ДСП, което е напълно подчинено и ние разбрахме къде е настанено детето от новините. От новините. Обажда ни се приятел, казва, дава вашия случай по новините. А ние чакаме детето там в района на кризисния център, където е настанено. И в новините казва, детето е настанено при бабата. Никой не ни се обадил на нас, като родители, да ни информира къде е настанено детето. Отиваме след това, нали, трябва да има заповед. Казват ни, елате утре да си вземете. Едва се свързахме с тях след това вече. Преди това звъняхме на всички възможни институции. Никой не ни вдига, докато чакаме, за да разберем къде ще ни отиде детето. Защото ни казаха, че ще ни го върнат на нас. Нямало как да го вземат. Имало как да го вземат и го взимат. И ние се обаждаме най-накрая вече, когато детето явно след като е настанено, те вече си вдигат телефона. На същото ДСП Сердик. Обажда им се и те казват, елате утре да си вземете заповедта. Ние казваме, ние сега ще дойдем да си вземем заповедта. Искаме да видим какво става. Нали, след това, на другия ден, мисля, че вече, когато беше... Да, на другия ден отиваме за конкретно там нещо като интервю. И тези хора ни гледат съвсем формално, все едно. Отгоре е решено вече и те просто изпълняват някакво нареждане. Защото в другото ДСП вече беше решено, че детето не е в риск с тези родители. Те са проучили всичко.
Те са направили координационен механизъм, събрали се експерти, всички експерти, които са изследвали случая и детето, правили са всичките тези интервюта с него, с бабата, с лелята, с всички и са взели решение, че детето не е в риск и няма защо да се отнема от майка си. В един момент преместват го в друго ДСП, което взима решение, че детето ще се настани при бабата. И вече е в риск и вече ще се настани при бабата. И от тогава започна наистина малкия ад, защото ние вече с това дете можехме да се виждаме само пред комисия, двама човека седят, нали, как се срещате с детето, когато социалните ви го отнемат. Сядате вие, детето на едно столче, вие сте като преследователи в полицията. И те седят и записват какво си говорите. Всяка една дума, как се държи детето. Детето погледна, те му казаха така и така. И това нещо, ние сме в пълен шок. Това е нещо, което никога не сме си представили, че е възможно изобщо това нещо да се случва. И да. Така че аз това не го пожелавам на никой. Завършвам само с последен парадокс в тази ситуация. Стана ясно, че оставаме в България. Детето му издадаха забрана да не може да напуска България за 6 месеца. Стана ясно, че трябва да бъде записано на училище в българската образователна система, въпреки че ние бяхме планирали от февруари да започва в Бразилия. Както и да е, отиваме при РУО, централата, и казваме какви са стъпките. Те казват без апостилирана диплома, защото детето е с международна диплома за 6-ти клас. Вие не може да го запишете в българско училище. Апостилирана диплома отнема седмици, месеци и така нататък. Тоест на нас ни се отказа ние да си запишем детето. 2 дни по-късно бабата отива и го записва в училище. Как точно е станало, отново не знам, но натиска от някъде отгоре, той е просто очеизваден. Че някой помага това дете да се... Да се скриви информация. Точно така. И завършвам това. Знаете ли къде е записано детето? В циганското училище в Илиянци. Чудесно развитие за детето да остане в България и това е светлото му бъдеще, което... Може ли един въпрос? Да, Може ли бабата да е платила за всичко това да се случи? категорично не. Категорично не. Бабата е пенсионерка. Това без пари не може да стане. Сестрата на моя мъж е с много дебели връзки в една определена политическа партия, няма да я назовавам. Кажете я ППДБ. Да, когато тя се оказва политически активист в тази конкретна партийна организация, тя споделя на нейни приятели, така да кажем, отгоре. Да, задействат цялата машина и отгоре надолу започва да се оказва натиск върху всичките служители и върху всички процедури. Тоест, ако погледнете която и да е процедура, тя е нарушена. Пускането, преместването на детето, задържането ни на границата, записването на училище. Всичко е нарушено. Нищо не работи, хора. Нищо не работи. Здрави има ли деца? Не, няма. Тя е... 41 годишна жена. Това Да. обяснява всичко. Която Да, се хвали със да. своя аборт. Това обяснява всичко. Но да знаете просто, че системата в момента, в който... Така. Още последен парадокс и с това завършвам. В апартамента, който аз съм със собственик на наследство от баща ми, в момента ми е забранено с заповед на съдията аз да припарвам, да си влизам в собственото жилище, защото детето е настанено там и важи автоматично заповедта за 2 метра да не го доближавам, че нямам право да му стъпвам и в жилището, което де-факто по документи аз съм със собственик. Така че тези нови закони, които излизат, всъщност нарушават Конституцията, доколкото аз разбирам. И така, борим се с всички сили. Аз съм с много силна вяра. Вярвам, че нещата ще се оправят. Надявам се да е по-скоро. За майчиното сърце, кое е най-важно, детето да е добре. Не е най-добрата среда, в която е настанен, чисто като психически тормоз върху него. Нали? Някой да му говори лошо за неговите собствени родители, той няма да ни намрази нас, ще намрази себе си. Нали? Знаете този психологически ефект. Но само мога да се моля, да вярвам и да се надявам, че нещата ще се оправят. Така че това е нашата горчива история, която поне се надявам да даде социален отзвук и да помогне на други семейства да не изпадат в тази крайност.